Здравейте хора, както виждате, ще рекламирам моето Lenovo. Моят телефон има твърде много памет. Още съм се измил, току-що съм станал. Ето. Нищо ново няма. Но нищо. Всичко мъчето на ето кутията даже. Чето много мога тия за кутията, само защото няма слушалки. Това ми е само проблем, но лично може да купим слушалки, даже по-хубаво бе. Напълно. Просто съм станал лош месец. Не ми е спрямо сега, че се оправим. Ставам, че излезем навънка малко да дишам. Ще играем, вече имам по-хубав телефон. Напред разлика, кой по-хубаво снима? Стария или новия? И неща на английски, те да знам как да дам чета на английски, затова да ме питате, пишете коментарите, да аз гледам не си читане толкова бързо, пишете моля ви някой коментар, не ми моля, хайде, добре, пишете, казвате, аз съм Рафаил Георгиев. Това беше от мен. Коментирайте клипчето, харесайте го и се абонирайте за канала ми отдолу. Харесайте го горе с палец и напишете коментар, какъвто и да е. Чао, чао!